Взех си едно душче набързо и сега ще трябва да хапна нещо. Общо взето това нещо днес ще бъде плодове, защото, както казах, днеска цял ден ще ям само единствено плодове. Това го правя веднъж в седмицата, обикновено понеделник. Стефи къде ми ги е купила тук нещата. Между другото, апартамента пак е в блестящо състояние. Аз го оставих пълна кочина, обаче сега това нещо, което се вижда и на камерата е, че всичко е перфектно, изчистено, направено. Просто благодаря на тази жена. Тук се поддържа страхотен ред и хигиена. После ще имам 3 ангажимента тая вечер. Едната е да одобря снимките за бележникът на днеска по изключение, понеже съм на плодове, има фрешчета. Ето и къде са фреш портокал. Така че това ще е нещото, което сега ще го изпия почти на един дъх. Охо, какво се разхвърча това. И след това имам един списък с 64 войводи, които трябва да прозвъня. И другото нещо, което е евентуално да направя планиране за организацията на концерта в Пловдив, който е на 26 ноември. Така че едно такова планиране ще трябва да направя. Кои ще са спонсорите, кои ще са поканените официални гости, медийни партньори и така нататък. Чутра Цвети отива в Пловдив да почва да организира нещата. И така. За сега това е, почвам да хапвам.